Утрото е някак тихо. Очите уморени от тъга, но сърцето още бие при първите лъчи на утринта. Надеждата и тази нощ съмна, макар и пак разбита от мечти, от несбъднати желания и трепети, които друга нощ ще съживи. Сега е вече светло и демоните спят. Готова съм и тръгвам смело. И тази нощ отново оцелях. До следващия мрачен епизод.